Казвам се Силвия. Аз съм Мирела. Моето име е Искра. Аз съм Николета. Казвам се Ивелина. А аз Евгений. И съм консултант. В сферата на луксозните недвижими имоти. В България Sotheby's International Realty. Споделям ценностите на компанията и ги следвам неотлъчно. Лукс. Изисканост. За мен думата, която изразява работата ни, е безупречност, която дава на клиентите ни едно изключително преживяване. Луксът не е обвързан с материалните блага. Това е усещане, начин на живот и изживяване. Сигурността, компетентността и качеството на услугата, която нашият екип предоставя, гарантират успешните ни сделки. Нашето портфолио включва най-желаните имоти на местния и световния пазар. Всяка оферта е прецизно подбрана, за да отговори на високите очаквания на клиентите ни. България Sotheby's International Realty е марка с традиции и история, вдъхваща доверие и уважение. Местната и глобалната ни мрежа предоставят неограничени възможности за инвестиции. Основното ни предимство е световният обхват на Sotheby's Realty. Без значение къде се намирате, ние говорим вашия език. България Sotheby's International Realty е най-добрата работна среда за мен. Компанията надхвърли очакванията ми като организация, международни практики и обхват. А професионализмът на нашия екип е от първостепенно значение за развитието ни. Покупката или продажбата на имот е едно от най-значимите събития в живота. Което ние превръщаме в красив и отговорен процес. Защо трябва да правим компромис, когато може да изберем най-доброто? България Sotheby's International Realty.